Здравейте! Аз съм Любов от Happiness Accelerator и днес ще ви разкажа за ползата от това да изпитваме благоговение. Кога за последен път всъщност изпитахте благоговение? Докато гледахте изгрева или пък докато се взирахте в безкрайното синьо море? А може би докато се радвахте на някое новородено бебе? Благоговението е чувство, което ни кара да осъзнаваме, че сме малка част от нещо много по-голямо и значимо от нас самите. Но има ли полза от това да изпитваме подобни чувства? Да, и то повече от една. На първо място, това ни прави по-здрави. В едно проучване, публикувано в списанието Emotion, изследователите откриват, че благоговението намалява нивата на противовъзпалителните белтъци, наречени цитокини. Тези белтъци казват на имунната система да работи по-силно. Но ако това продължи по-дълго от необходимото, се появяват проблеми като сърдечни увреждания, диабет, Алцхаймер и дори депресия. В едно още по-интересно проучване, група изследователи помолили участниците в рамките на една минута да гледат високи евкалиптови дървета, докато друга група участници били оставени да гледат същото време, но към една сграда. След като приключило едноминутното наблюдение, изследователите случайно изпускали кутията си с моливи. Оказало се, че хората, които са гледали към дърветата, са по-склонни да помогнат на изследователите да събират моливите, отколкото тези наблюдавали сградата. Но защо благоговението ни кара да помагаме? Защото всъщност големите неща ни карат да се чувстваме малки. Ето защо и гледането на видеоклипове и използването на други стимули, които ни карат да изпитваме благоговение, променят начина, по който разбираме света. Например, те могат да направят нашите ежедневни притеснения да изглеждат по-маловажни или пък биха могли да засилят нашата вяра в човешкия потенциал. И така, днес нашата задача за вас е да изгледате някое вдъхновяващо видео с природни картини на цял екран. Позабавлявайте се и бъдете здрави!